Отправяме поглед към бедствията, които ни сполетяха през годината. Продължава възстановяването на Царево след наводнението, засегнал района на 5 септември. Тогава язовири и реки преляха, бяха отнесени мостове и се активираха свлачища. Бедствието отне живота на 4 души. Все още десетки домове остават необитаеми, тъй като последствията не позволяват собствениците им да се нанесат. Цеца Алексова е в един от тези домове. Здравей, Цеци! Здравейте от Царево. Намираме се в един от сериозно пострадалите домове по време на сериозното наводнение на 5 септември. Домът е на медицинската сестра Милка Петрова, която все още не може да се върне и да живее в дома си, защото наводнението е причинило наистина сериозни щети. Съжалявам, че ще върна госпожо Петрова назад във времето. Какво помните от тази дата, от 5 септември? А това, което се случи, няма да го забравя сигурно никога, но тайничко в себе си се надявам да избледнее този спомен. Все още ми преследват кошмари. Ами, какво да ви кажа? Материалните неща, не говоря толкова за тях, те са поправими. За мен е по-важно това, което се случи не само на мен, а на много хора, за изгубените човешки животи. Ужасно съжалявам, защото човешкият живот се дава само веднъж и това, което се случи, ще се помни дълго. И ние все още преживяваме тази случка. Този ден беше един ден, в който за няколко часа моят живот се преобърна. Докъде беше водата? Още следят... Водата в дома ми беше, може би, на това ниво, някъде до тук, толичи докъде. А отвън на фасадата беше над моя ръст. Това, което ме е спасило, мисля, че е до грамата. Водата бликаше от всякъде, включително от сифоните, под прага. И това се случи за много-много кратко време. Как разбрахте, че водата залива дома ви? Кой ви спаси вас? Сега ще ви кажа. Аз излязох, като видях, че вече водата вървеше първо по улицата, като пълноводна река. Това се случва, когато вали проливен дъжд, и друг път се е случвало. Но така да влезе вода в дома ми никога до сега не беше. В момента, в който излязох на прага, водата вече започна да приижда към мен. Първото нещо, което направих, беше да се обадя на 112. Оттам ме препратиха към пожарната. Пожарната ме посъветваха да се кача по-високо. Ама аз по-високо от това няма къде да се. И оттам нататък започнах да... децата ми звъняха през това време. Оказва се, че и двамата ми сина в момента бяха на работа. Единия от който в Резово, което беше просто невъзможно да дойде, а другия трябваше да напусне работата си и да й дойде. Той работи на пристанището и двамата са гранични. Така или иначе са ви спасили. Кажете ни щетите. Виждаме, дома ви все още е наводнен. Вие в момента не живеете в своя дом. След наводнението имаше ли хора, които дойдоха да ви подадат ръка, да ви помогнат, за да почистите? Да, на практика физическото ми оцеляване дължа на малкия си син. А нямам думи да изразя своята благодарност на всички хора, които ми помогнаха и финансово, и морално. Много благодаря на едни момчета, доброволци, само разбрах, че са от Русе, ние им знам имената. Те за отрицателно време почистиха цялата къща, мебелите бяха неизползваеми, всичко, което като покъщнена, но това са неща поправими. Много благодаря на тях. На първо място, после български Червен кръст. Това беше първата институция, която ме посети, която аз съм благодарна, защото моята професия е свързана с българския червен. Не да отидем в спалнята, където почти нищо не е останало, за да покажем на нашите зрители. На други, на кои искате да благодарите и как се чувствахте, когато усещахте тази помощ? Ви кажа, че когато човек изпадне в такава ситуация, няма ти представа колко е важна подкрепата и помощта на хора, които
които аз никога не съм виждала. Познати, непознати, особено на непознатите хора, на хората в града. Имам частни дарители, имам дарители, които са организирани. Искам да благодаря на моите приятели от пенсионерския клуб Тракия, на частни дарители, имената, на които няма да споменавам, защото толкова са много, че сигурно ще пропусна някой. Но особено благодарна съм на децата, от детската градина в Бургас, Златното ключе се казва детската градина, и на учениците от профилираната гимназия по романски езици Георги Сава Раковски. Как ви помогна? Аз ще ви кажа, благодарна съм на тях, благодарна съм на децата, благодарна съм на тяхните родители, на тяхните учители. Чест и почитание към тези хора, които възпитават своите деца по този начин. Децата от детската градина и тяхните родители ми помогнаха с известна сума, благодарение на един посредник, няма да кажа името, умишлено, обещала съм му. Учениците от тази профилирана гимназия се отказаха от букетите за 15 септември на своите учители, събраха известна сума и бях подпомогната от това. Отделно много-много хора... Как се чувства? То е ясно, че ще ги... Как се чувствахте, когато усетихте тази взаимопомощ, тази подкрепа? Чувството е неописуемо. В мен се зароди една вяра, че ние живеем в един добър свят, за разлика от негативните неща, които се случват. И когато човек изпадне в такъв труден момент, тогава трябва да ви кажа, че тази помощ е безценна. Аз се чувствам страшно, страшно щастлива, че има в нашия свят такива хора с големи сърца, които правят нашия свят по-добър. Сега камерата ще покаже още и стаята, в която са струпани всичките мебели. От тук насетне имате ли необходимост от някаква подкрепа, било то финансова, или просто изчаквате да изсъхне всичко, за да можете да подредите дома си и да се върнете към нормалния начин на живот? В момента аз съм толкова благодарна. Това, което получих като помощ, е финансова и морална, за мен това е безценен подарък. Ако има някой, който желая да дари средства, по-добре да ги преведе в дарителската сметка на общината и да се направи нещо за инфраструктурата. Защото ако тук не се подобрят нещата с пътя, с моста, това касае много хора. Даже и хората от квартала, които това е ми единствения път към града, и много е трудно да стигат, примерно, пешеходно. Защото... Изразихте благодарност в дните около Коледа. Какво си пожелавате? Пожелавам на себе си и на всички хора, които помогнаха и които не са имали възможност да помогнат. На всички хора на вечерято на тези светли празници пожелавам първо здраве. Защото когато човек е здрав, всичко се постига. Много ви благодаря за това, че бяхте наш домакин, въпреки че домът ви в момента е необитаем и все още не живеете тук. Разказ от първо лице за взаимопомощта, за благодарността от страна на една жена, която е благодарна към всички, които са й помогнали в, може би, един от най-тежките моменти в живота й. Цеци, благодарим ти. Здрава, безоблачна година, в която наистина да виждаме все повече и повече човечност. Дано да не се налага да виждаме тази човечност именно в такива обаче събития от годината. Наводнени къщи